Това е бут за врата. Две огромни сенки, разбираш ли? Тъй, ето ги. Продължаваме напред към джунглите. Присъмай, Лекс. И ти ми фара. Гирос, yes, yes. Вече сме в Гърция, приятели, и започваме морското приключение. Сега се впускаме, по пътя може да спрем на някоя река, така че дори и сладководните рибари да гледат, защото ще е доста интересно, надявам се. Да отидем първо на река, после на море, ще видим какво ще се случи по пътя. Общо взето, играта е следната. Ако не сте гледали предишното видео с щуките, може да върнете назад и да го гледат. Хапваме по един гирос, пиваме по една кола да се освестим и трипа продължава. At the roundabout, take the second exit onto Leo Foros 49 Mercuron. Тук Дон Цецо е набарал рибите, сега ще видим какви риби ще излезе. Някакъв нов вид за нас. Какви са тия овчи кожи, бе? По пътя на овчата кожа, хора, гледайте за какво става. Просто... Ето, видите за колко е стръмно. Царам. И е на руба. Опа, как сте? Купърдишате си. Нали тръгнахте за лефери и баракуди, бе? Цецо вика, това разперили са, брат, това разперили са, викам си разпери, бе. Ама що са толкова големи? Еми, защото байце не малки не лови. Не бе, лайде, това е пастърува. Не. Да се връщам. 5.28 бе, човек. И нямам контрол. Бе, рибица сериозна, бе, човек. Оу, абе, ей, аз трябва да сменя въдицата, бе, брато. Браво, скандал. Чайл сет. Браво, бе. Удари първата риба. Пико е. Търпун. Оха. Тази от малките. Отточили се? Не. Леле, това как набира, не трябваше да взимам пастървовата въдица. Аз се наиграх с провокатора, викам, нежни са им устите. И сега никакъв контрол, брат. Трябва да сменям. Брат, голема е. Да, бе, трябва да сменявам въдицата, аз не имам контрол на тази риба, бе, братле. Браво ли? Майко, от големите, Цецо. Да, да. Цецо. Да, да. И ми удари на лайт. О, тази големи. Тази големи. Яй, кепчо се. Това е търпун, бе. Абе, що не казвате да си взимам по-сериозна въдица? Аз си мисля, че ловите такива бейби карагьози. Леле. Абе, брат, това... Това нали е притока на Дунава? Да, бе, на притока на Дунава, ама. Аз съм ловил. Ловил съм по-малки карагьози. То... Дай. Готова. Кепня. Сложи отдолу. Далече ли? Е, това беше... Майко! Е, бати бухалката, брат! Я, трепериш ли? Ти лут ли си, бе? Батко, е бати бухалката! Още един вид риба, вижте какъв парцал, наистина огромна риба, към кило и половина, две фриса или карагьоз, някаква от семейството на херингите, но наистина брутална риба. Ударих я с пастъровата въдица с провокатора 3.14, наистина уникално преживяване. Предупредиха ме да си взема по-голямата въдица, аз не и не. И гледайте какво купърдисах. Огромна риба. Голяма ли е? Да, голяма е, брат. Голяма е, шом на него му дърпа авансите. Кепа. Ама се откача, видиш? Удари ли те на джиджи каса? Да. И баси това колко лефер, бе. Бо човек, това е по-яко от лефера, бе, лата, бе. Си ги ловиш на пастърови вобле. Готина въдичка на някакви малки воблерчета. Ако бях мятал два дена с уния топузи, вече си крив. Ало, още една.
Не е буца, ама е гол след гол. На Pointer 6.5 SP, ма голяма ли е? Тая трябва да е от буц. Good size, среден размер. Good size, сафрит, сафрит. Да. Браво. Да, може да го ползваме за стръв на такова, за бебе. Ох, котио. Ето какви са тлъсти. Направо верно е взема Pointer, брат. Мега яко. Аз си мислех, че с този големия няма да стане. Малко е, обаче отдалече като ги вадиш. Малко е, да, ама отдалече като се изпраска. Гледай верно какво прави. Много са бързи, вече кам ти голям кега. Значи може би е това Асенка, е това солтито и тирото за тука, за тия са идеални. Сега им сложа някакви по-яки куки, че... Как ги разбирам, писи ме, брат, че стара. Фрисар, стар фрисар. Стар фрисар, да. Не, аз съм ги ловил, брат, ама на джигове. И тогава не съм се сетил на такава схема друга. Пак копале пана нещо и аз имам купър дисък. От големите. Буцус, буцус. Кепа. Кепа. Страшен тъй, страшен тъй мен, хора. Той е 20-ти тъй. Се откачи друг път. Тя като се е зашила като хората, солтито е друг, тая от топалките. И това няма умаряне, бе, брата. Още една фриса. И то топалка, пичо. Си бас гейм на фриси. Ти я взех. Ей, да, верно. Как малко и оставиш и се откача. Охо. Браво, бе. Охо. Оп, още една се купърдиса. Ей, това е по-забавно от пастървите. Много пастървите... Охо, красота, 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 браво, бе! Селф рили. Жестоки скоци. Фери на тия риби, трябва да съм ненормален. Е, бати, кефа си правиш. Още една. Топалка ли е, бе? Добре. Чай, че ще... Е, не бе, не бе, че ми щупиш въдицата, бе. Това не е твоите кукаляци, пусни аванса. Поредният рибок, то сигурно е 20-ти за деня. Как ги взела? Пробива ги, бе. Пробива ги и е кеф с нея. Страхотна рибка. Айде обратно. Дали ще се откачи и тая? Голема. Голема ли? Лаврак ли фаня, бе? Ей! Лаврак, лаврак! Лаврак, дръж го, чакай, чакай, аз ще слезвам от там. Да, бе, лаврак е, брат, и той е хубав. Уха! Е, баси лаврака, копеле! Ха-ха! Трети вид, браво, бе, машина! Браво, бе, машина! Уха! На батко лаврачето. Много хубав, братле. На 0.6 с провокатор. Фриз. И то бейби фриз. Е, бейби. Бейби не е много. Бейби, ама... Мале. Още една фриса, хора. Голям кеф са тия риби. Направо е разцепване. Лудница. Още една. Хареса ли ти? Страшно. Голям кеф. Асенката записа поредната фриса. Оу! Оу! Брой 50! Истина е уникално преживяването, хора, с тези риби са адски борбени, това си морски риби и са доста тлъст. Дунавския карагьоз е такъв фин, а тия са назлобени и гърбовете са им доста големи. Та е доста тлъст. Вижте какви са им устите, обаче е тук може да видите, много лесно се късат. Е тука като се закачи и много лесно им се къса ципата, обаче вижте каква остаима като ларч малък бас. А това до някъде е добре, че е мека въдица, защото не мога да им откъсне, ама точно, трудно точно, ги пробива. Точно, да. Защото виж какво, това е търпун, човек, то остата му е като на търпон. Чист търпон си е. На Дунава им викаме карагьоз, тук и викат фриса, иначе от семейството на херингите, много добра и борбена рибка. Направо по удявата има такива до 3 кг, мисля, че хванахме така първата, която залових, беше около 2 кг. Лаврак ли е, бе? Лаврач ли е? Абе, лаврач е. А? Лаврач е! Нема само ти да ги ловиш лаврачетата! Оу, бейби! Уп! Насол ти шепчето лаврач е, аз и знам, че е лаврач. Ето красиво бейби лаврач е. Прекалено е мъничък, нека да го пусна.
направо се разтреперахме тук, Асенката като извадила врака, въобще лудница, лудница мазало. Хванахме може би над 30-40 риби за 2 часа, общо с 10 штуки, днес сме 50 риби напред само от днес хора, а те първа стартираме, още не сме пристигнали и не сме отишли в хотела, даже май ще останеме без пане, преди 2 часа трябваше да сме там, а ние всъщност още купърдисваме в рис и тук там е лавраци, надяваме се да ни избръмчи някой гигантски лаврак, защо не е и лефер или някой друг вид риба. За сега сме на номер 3, да видим дали ще докараме до номер 5 поне. Да видим дали ще докараме до номер 5. Видяхте ли това зад мен? Беше риба или ти метна? Не, а сега не е метнал. Това си беше чиста риба, хора. Продължаваме! Първата на воблер, дето хванах сега. Не е на Тимона. Ей, как се изстреля за малко да ни убие. Не е на някакъв друг, дето брат ми го подари. А, не. На склад ми нова, бе. Аз си помислих, че е едно такова. На склад ми нова, чето ме изпра. А то е голям, братле. Хвърлях за лавраци, обаче го взе фрисът. И на Асен умрелите карабинки се отворих. Абе, декой са, бе, брат. Е, какво като са декой? Това не им пречи, а са умрели. А ти не видиш какви ще ми дари лава? Не, на двойка. Смета я, виж какво лавраче малко беше. О, на двойка виж, батко, това как ги пори. Батко! А? Склад ми нова ги, корми ги кът риби. Порин ги кът риби ги пори. Защото ти викам го трябва да си взема за хвоста. Ти се огледа в него ли? О, машкар, с голема точка тесен. Къде са женски? Батко, то за това се откача, то не спира да скача това, бе, бе. Стой, бе. Гледай, то няма спирка, те затова морските риби казват, че са луди. Нямаме штракта. Още един вид риба, хора. Още един вид риба, кефалче. Колко станаха? 4 бичис! Гледай как е взел склада, бе, брат. Не е истина, братле. Той цвят беше и на бай Миле. Как взе, викам. Не е истина, хора. Още един вид. Станаха 4 вида. Все още остана един вид и ги правиме 5. Значи хванахме штука, фриса, лаврак и кефал. Продължаваме. Ти е ловът, а? Пак взе склад миналочето. Майко, как го е взел, брат. Браво. Да, не има време да чета. Бейби, кефал с много як цвят, като амурче е това рибенце. Да, пръскат за комари. Да. Така е по Дунав. Казайна кара пред нас, хора, обаче сме някъде на най-високото. Гледката сутринта сигурно ще е хубава, ама ние ще се измъкнем по тъмнота, няма да я видим. Въобще на най-високото ни качи, даже не знам как ще запомним къде сме. Вижте по какви улички се мина. Да. Е, поне е ефтино. Е, обаче мая е яко. Е, давай. Today? Yes, today. Okay, no problem. Yes, okay. No problem. Now, to pay you now? Yeah, okay. How much? 6-0. Okay, thank you very much. Okay, very thank much. You. Е, тук ще сме доста приятна квартира за 60 евро за 2 нощувки за двама, просто повече от идеално. Е, тук брат ще е брутал, бе. Ние даже... Е, стига, бе, брат. Трябва да се види утре. Виждаш ли си и морето? Е, сигурно някъде и там ще ходим да купърдисаме некоя и лефер. Ходим за хапнем нещо по гирошче. Как го мислиш? Да му останем утре рано. Принципно да, ма. Все ми се иска да... Да метнеш да един гар. Ако първо ядем, аз директно заспивам. Добре, ще... Нокаут съм. Те ще ни се върят точно 24 часа без сън. Под мен повече. Повече от 24 часа без сън. 4 часа или 3 часа и утре пак цял ден ще сме на жехата. Ние ли това дойдохме да се изкъртим от риболов? Това беше идеята, 72 часа як нон-стоп риболов. Не разпиме. Ами друго да седнеш малко е така за почивка след. Да, какво ще седнеш? Как седнеш? Добро утро, вечерта се отказахме да ходим дори на таверна, камо ли за риби нещо, дадохме на късо към 11:30, легнахме към 12, станахме към 4 и сега сме на терен, ще отидем да проверим дали има лефери. След това се връщаме отново на реката при фрисите и при лавраците и след това ще видим какъв е плана и на къде ще ни отвее. Ако има свободни места, може да се метнем и до Костас, но е малко вероятно, защото всички са поводели сега, както ми се ходили една година на море и е фул тайм. Но ако не, на следващия трип ще посетим и ще отидем и при Костас.
Вашата подкрепа означава много, така че абонирайте се, станете член. Подкрепата на всички фенове на канала зависи от това дали ютуберите ще оцелеят, независимо по какъв начин ги подкрепите. Дали ще станете член на канала, дали ще купите някоя тениска или някакъв чай или нещо друго. Това е начинът, по който подкрепяте канала, който гледате, и той се развива или съответно угасва. Така че ако това, което правя, ви харесва, може да ме подкрепите по всякакъв начин. Като пазарувате от Twitch Fishing Shop, като станете член, като ударите лайк, като ударите бутона абонирай се, както който, както му е удобно. О, пеят птичките. Чувате ли звуците? Уникално. Празни проследявания рибите, хора. Много празни проследявания правят. Сега ще се пробвам с по-яки джиркове да видим дали ще стане нещо. Не, така даже не го следи. Слагам старата биячка, да видим. Знаех си! Петия вид риба. Взех на сенката рибата, чернокопче. Ходеше му, плякаше за дроблера. От старите рибари още знам, че когато ти следва на повърхност на примамка, мяташ воблер на тоя дет, до тоя дето му гони на повърхност на примамка и фащаш. О, ето го, ясен разби. Обаче неговата е голяма. Хубав, хубав. Браво, бе, ясенката ковна. Удница, удница. Добър ли е, бе? Или е древен? Много древен. Това е много добра тактика, хора. Когато видите, че на някой му гони на повърхност на примамка, мятате воблер и веднага взима. Почти е сигурно, защото рибата се е раздразнила. Ей така откраднах една баракуда, може би 1.20 м на Сейшелите, но за съжаление ми се откачи монстър баракуда от тия най-огромните. И сега сработи. С хвърлянето, както му гонеше на гара. Ей, ето го. Добре бе, добре бе. Айде, добър си. Твой е по-едряк. Удари ли бе? Аз докато се чуда какво да смена, и Асен ковна още един. Пинюга е, брат, пинюга и то. Пак има зрелищния детак, има 5 вида. Изпълнихме таргета. Ей, като кокали, бе. Я, ето какво става, хора, когато си играете с лефери. Добре, че вече скачук. На косъм. Я, ако не беше скачук. Е, не, какво, можеше верно да не виждаш. Внимай сега да не ме издънеш. Чакай, готов си. Много внимавайте и с очила задълже. Викаш, губиш му контрол ли, бе? Затова ли е полудял така? Като дорадо, ей, това вече е хубав, бе. Това вече е хубава риба. Дай, какво става, ври. Рибките завряха. Ето вижте на сенката въдицата, видите как изглежда въдица за 1650 лева. И макара за 1000. Мани е макарата, за макари сме виждали, ама въдица за handmade in Japan. Ужас! Смятайте какво става, ако се щупи това нещо. А то става, като се затвори бигел. Я, по-ниско не смея да е напън аз. Тя с магнитни лагери няма тази губа, сертейците имат. Обаче аз си издърпах от Япония гумичка. Ма твоя, къде си я служи? Ето, между това. Тя е оригинална, обаче от сертейки. Да. Аз знам, че стават, ще се еднакво. В смисъл, дръжката е еднаква. Дръпната, да, гумичка, тя е една умея гейка. Фана ли го, бе? Да. Оу, как си говорим, бе? Браво, бе, момче! Пак ли от тия? Чернокоп. А? Пинюга. Ох, как скача, откачи се. Да. Прискок се откачи. Сега хванахме пети вид риба, лефер, вече сме изпълнили предизвикателството и отиваме отново на реката да търсим овраците и карагьозите. Да видим там какво ще излезе. Може да хванеме, някой казва, че стига до 3 кг карагьозите, ние вчера хванахме около 2 кг. Ще търсим още по-големи и още по-големи овраци. Пускаме се по реката, пък да видим какво ще излезе. Абе, какво е това, бе, брат? Да е някакъв морски тюлен. Един тюлен.
Верно ли? Подкара една баракуда, човек, как е метна на въздуха. Ама имаш ли го клип? Имам го в мен. Дай ми го. Асен ще яде клипа да го вкарам. Обещава. Да, ще. Изпърдяли са да на него клипа. Отиваме сега да вземем кафе, да заредим нещо, кола, ау, вода, лед. Взел съм слънцезащитно този път, че вчера изгоряхме на кучета и сега отиваме на реката, мега подготвени, дано нещо не се прецака и всичко да е окей и да има риби. Ето ги тука колегите, ги пукат. Търсим да си вземем кафе, но почти никой не работи тука. Те първо отварят, поне да видим някакви круасани, нещо за хапка. А, ето бе, тука виж какво хубаво кафе направиха на тия хора. Найс, найс. Това намерихме рая на бейкерито. With cheese, okay. Two of these. And what is this? Okay, give me four. Това ако бяхме с Аделин, щеше да го брои за 6 вид риба. Баниц! Намерихме закуски и кафе, презареждаме батериите и ги почваме. Ей! Вегански склад. Отново сме по пътя на вълната. Има някакви бодливи растения, които направо ме убиват. Трябва да видим откъде идва този поток и всъщност дали има риби тук. Това може би е някакъв отходен канал. Оставихме багажа зад нас и ще подходим отдалече. Ще мятаме от високото. Така че да не ми усетят рибите, ако са на брега. Това и за штуката важи. Сега ще пробваме е тук близкия бряг пред нас. Риба, брат! Риба, брат! Първия лъвръг. Затова подходихме отгоре, хора. И хванахме първия лъвръг. Първото лъвръг. Стратегията ни сработи, хора, първия лъвръг. Точно както минахме отгоре, изгъна фишовицата. Е, това, което правим, хора, е същото като при пастървите. Мятаме по течението, изтичаме и повдигаме с върха на въдицата. Защото долу са камъни и рязко се закачва. Чакате да чукне до дъното и правите изтичане. И същевременно въртите. Така че да не сте тътри по дъното, но да сте точно над дъното. Удар ли бе? Хубав. Лаврак или фрис? Защото се бори като фрис. Фриса е, брат. Бори се като фрис. Ето като говорим, Ясен Купардиса е една и то доста голяма фриса. Браво е, мания! Ето и фриса да фиша. Много голяма, много голяма сгъна фиша, ти си с голямата глава. Много голям тукмак. Ай, връщи. Аз си видях как се бори и къв откат ти дава. Чакай да снимам как я връщаш. Ай, дай. Да. Сгъват багажека, бе. А, оправи се. Ха? Да, да. Оу, тао, добри. Чакай, бе, чакай, ще взема кепа, бе, братле. Оха! Ле, полудя, брат. Тая от големите. Тая от големите на Жаксона. Слагаме чантата с двете вилици и ги почваме. Иш, защото влакното го закачи. Сенката ми направи саботаж. Хванах балканска пастърва, хора. За първи път хващаме такъв вид тук. Не е истина просто. Това е шести вид вече. Найс, найс, найс. Сега ще я снимам и я връщам. Тръгвам да газя, хора, по следите на пастървите. Но си забравих гащеризона, защото гащеризона ми беше с дрехите. И сега съм с Асенката гащеризона, т.е. 44-ти номер. Аз съм 46-ти и пръстите са ми е така и съм стъпил на пети, но много по-добре, отколкото да се намокря и да влезна бос, както смятах да направя. Пък и съм малко болен, така че добре е дошло с Насенга Штеризона. Куцу не куцу, това е. Сега ще се опитам да отида там, няма влизам много, защото не познавам реката и течението е много бързо, така че където виждам
и където има камъни там покрай брега, това е. Ето я първата риба и се откачи, предполагам, че е пастърва. Беше малка и. Точно там, където се предполага, че стоят пастървите и носи храна. Току-що имах удар, откачи се и се откачи. Това, което се опитвам да направя, мятам от една страна към дървото, правя твичове така и воблера върви по течението и просто леко-полеко се приближава. Но идеята е, че дърпа рибите от укритията и това ми сработи. Имах удар, фрисите ги няма, е така, нещо е такова правя по течението и се надявам там да има някой голям камък, който аз не виждам и да се крие съответно риба зад него, защото проверихме, че има балкански пастърви, значи може да има и американски и да направим седми вид и трябва да ги търсиме по местата за американски пастърви. Наистина, ако има някаква река, която да се нарече Райска, то това е тази гора разнообразие, пастърви, лавраци. Въобще е най-уникалната река, на която съм бил хора. Продължаваме напред към джунглите. По-близо към пясъка и далеч към водата, защото наистина реката не я познавам, а изглежда доста опасна. Изобщо не е изключено тук под храстите да има риба, защото виждате, че гледайте какъв е под мое, има половин метър вода. Няма как да слезе по-надолу, защото тук течението вече става бързо. Не знам и как пускат шлюзовете, така че по-добре да се връщам. Разходката не даде никакъв резултат. Дай го да го видим, бе. Добър кефалюк. Той се е насрал от страх. Ей, гледайте как е взел жилото на добрата стара въртележка. Трите жила. Наловихме си доволно пълен кеп. Това, което ще направим в момента, е да пуснем дрона. Съответно, Асен ще гледа с GPS-а и ще се опитаме да намерим друг спот. Пробах с гъщеризона, много е непристъпно. Сега ще се пусна дрона надолу по реката, да видим евентуално има ли мазен вир, защото Google няма как да го проверим. И има ли път откъдето да се слезе. Затова е много полезна тази джаджа. Принципно, който иска да си купи продукт на DJI или на GoPro, нека ми пише, ще му дам най-ниската цена на пазара, само за абонати на канала. Дали ще успеем си намерим нов спот. Тук е топ змиярник, да знаеш. Паза ти гърба! Пет кила пластмас. Хора, оставиха Асен в колата. Аз тук минавам през една портокалова градина ли, това не знам и аз. Да вие да открия ново място. Тук изглежда перспективно, обаче бреговете са толкова непристъпни, че изобщо не знам как, кога и къде се слиза. Да, мястото е наистина уникално, да го виждате го. Чакайте да видя има ли слизало някъде. Принципно от някъде дърпат вода за тия ливади. И би трябвало там, където теглят вода, да има слизане, което да слеземе долу. И ще вървя по мъркучите да видя къде точно отиват. При малко яхме някакъв смок ли беше, какво беше. Добре, това не изглежда като дупка, която да е минавал човек. По-скоро е някакво животно и то доста голямо. Виждате каква е дупката, хора. Мъркуче свършва и не е нашия спот тук. И тук също не става. Адски непристъпно. Да, видях много риби. Мисля, че са кефали хоровата, че вижте колко е непристъпно. Намерих помпата. Значи, щом там долу има помпа, трябва да се слезе. Трябва да не остави от тази помпа там. Има слизало. Да, със сигурност не е тук. Как са сложили помпата там, бе, хора? Ало? Абе, брат, един клен, ама... Да, бе! Един клен фанах, брат. Обаче тук е райско място. Рай ти казвам, брат, отгоре видях риби. Един лаврак към кило и нещо ми беше в краката. По мъркуча и намерих къде им е помпата. И въпреки, че е помпата... Е, как се спусна! И въпреки къде е помпата, врато, пак е трудно да се слиза, но се слиза, има едно брякче. Има даже и дърво и есянка. Направо нещо уникално е тук. Удари! А в храстите от усрещния бряг, той тук е тесно, ма е дълбоко и мазно. Е, тук си мисля, че ще стане за... Ай, коло, брате, бати рибата! Асенка, идвай! Фърли водите! Фърли! Тази за пред камерата я фанах. Фриса на Илекса. Фриса на Илекса.
За малко да те застрелям. Удари, бе, брат. Това ми щупи куката. Ай, тая беше изрод. Седен съм с неданка в воблер да извлека. Куките са мега здрави на това нещо. Еми е, на това ми удари. Виж, че и то беше голема риба, брат. Тука са. Викам, като скочи, това е като тарпон в устата, бе, брат. Good size, good size. Тарпун, тарпун. Обаче при него се заби с двете тройки. Вижте как се е забила. Много борбени и силни риби. Откачи ли си? Не, не, тука. Ей, каква малка пинюшка. Я. Еткия са на Дунава. Е, това е good size fish за Дунава. Карагьосче. Ей, тая голям, брат. Да не ме застреля. Оу, точно като тарпуните по телевизия. Лапнал е целия воблер. Оу, тая от големите, бе. Да. Неговия една идея по-голям от моя, ама ги кове яко това, брат. Не е от света, брат. Не се тръскай, тарпончо. Не е от света. Аре, бе, разпер. Разпер. Осми вид. Ох. Ох, котьо. Значи, Асенката фана 7, аз ни една. И си викам, от фурокарбона е. А то какво било? Воблера. От воблера. Значи сложих си куки на воблерчето, също като на Асен, дето ми го взе от това. Айде откачи си. Ей го на първо мятане риба. Вика от света е, то от воблера явно ги прави луди. По-добре, че се откачат, че тие как могат да ги нашият куките. А, явно слиза по-надолу и ги водява тие. Пак на канадето. Оу, то голем тарпон. Асенката кът му върза и тарпон след тарпон. Глей само не ни застреля този изр. Е, брат, не знам, той е голем. А, голем ли е? Батко, това има сериозен гръбнак, бе. Да, да. Да, глей къде е активно. Оп, откачи се. Направо ги пръска канадето. Сега ще пробвам воблер от чисто злато, хора. Дето ми го е правил Ваньо Контев. Може да видите воблера от злато, ей тук горе. Много добра. Много добра. Я да видим. Браво, нига. Пак на канадето. Днеска канадето ги разцепва, хора. Добре е захапала. Вижте колко я твърда остата. Този път много добре се е забила и не успя да се откачи. Но понеже е много кокалеста, кокалеста и като скочи и се откача. Аре, бягай. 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 Е, това е релиз. Отскача изместо. Брато, две еткила. Ма не съм сигурен, лавраци ли беха или от тия големите фриси. Е, тук, къде ти казах, че преди малко мина нещо и сега ми последва и беше две огромни сенки, разбираш ли? Е, от тук излезнаха и пак отидоха на там. Тъй, ето ги, лавраци са. Тук се застопори единия и другия пост се върна и тук дебнат ледълчите, брат. Да, брат, излезнали са лавраци. Майко, даже го виждам единия, брат. Е тук, е тази черната сянка. Е това е лаврак. Като гледам как те мота мае фриса, не е лаврак. Мали и тая голема, брат. Да, отстрани за главата. Не, тая е много голема, брат. Чакай, чакай. Тая е голема женска, брат. Майко, майко! Това е най-големата, брат. Тая не мога да я фана с ръка. Е, тая е огромен пастет. Това е най-тъпелата, може би около 2 кг, но още не си я хвърлила хайвера. Бързо ги пускаме, че тия бързо умират. И от стрес и въобще, поне не е ранена. Хайде да видим. Това какво каза? Канале е това, брат? Канадето, да. Имаш какво? Имам. Видео, екшен, камера, стой. Оооо! Той е буца, братле. Само внимавай ъгъл. Ох! Да не ни застреля. Взел го е цялото. Браво! Оха! Той отива по 2 литър. Оооо! Буца, братле. Той не има уморяване с това. Да, бе, той е много голям дивак. И той е голям. Той е голям и мощен. Пърдисвачи го умориш ли на макс, а?
да легне. Скрихме се на единствената сянка, хора. Тук над нас малко почивка, защото в момента е към силно 30 градуса и повече. Това е единственото дърво. Тук до ръкичката, точно ми е в краката. Идеално. Повече от перфектно, малко да се разхладим, да пием по една вода. Асен може би имаше 5-6 поредни удара по едно време, влезе в зверска серия с канадето и то с голямото канаде. Мене ми удари два пъти на малкото и сега избягваме топлинния удар и пробваме отново. Ако стане 40 градуса жега. Или може и да има обаче. Още една, много по-малка от тази на Асен, която издръгна преди малко, иначе представете, тия са малките. Ето ги. Тия са малките на Асен, беше три пъти колкото тая. Ело как заби канадето в последния момент. Махнахме се от реката, все пак сме дошли да видим и морето. Настроението е на 6. Хай! Така че продължаваме. Е там таверна, ресторант, би трябвало тук да има. Забравих да изподеля хора, че ние нямаме топла вода в квартирата. Звъннахме на хазайна, два пъти днеска им път спринта и след обяд, но направихме грешката да му дадем пари и не ни се обадиха да ни каже как по дяволите може да си пуснем вода. И ако не се обади до вечерта, ще не може да се изкъпам някоя туалет. Навън е 40 градуса, адската жега, за първи път изгарям аз така брутално. Е, там ще е вече сериозно мъчение до вечерта, до 12 вечерта. Стискайте палци, ударете и лайк да избушим кочината и да хванем някой наистина огромен лефер. Доста трябва да се потрудим и да помятаме, за да хванем риба. Дори рибите да са чести, някои хващат, някои не хващат. Трябва да си постоянство и упоритост. Лесно няма, както в риболова, така и в другите неща. Има топла вода, бе, може да си изкъпиш. Изкъпа ли се? Да, се изкъпа. Отивам и аз да се купа. Изгубим там една риба, ще оправи риболова, нощния. Защото дневния имахше сутрешен, обеден, следобеден и сега е вечерен. За сега ни е един капос, аз да не се надяваме и тука да се отсрамим. Абе, кажи за разликата между бързите и бавните макари за морето, както аз имам бавна макара, става ли изобщо? Принципно става, обаче е много по-трудно да се водят при мамки тип и те повърхностни. И тези движения, които се правят на специално на това гар, с бърза макара е много по-удачно, защото се губи се ритъма с бавната макара. Много зависи и колко е бавна макарата. Не? Има бавни макари, които обират 82-3 см, има бавни макари, които са на 70 и няколко см. Но специално за такъв тип примамки 6,2 към 1 обира 99 см. Има колеги, които работят и с бавни макари, но като цяло за морето и за морските риби това е много бързо. Да, аз това, което повтарям винаги, че с бавна е по-добре, но то действително е по-добре, обаче за штуки. Докато тук е доста по-различно. Лично аз сутринта Асен хвана, примерно, имаше двойно-тройно повече удари от мен. Аз не смогвах да водя достатъчно бързо при мамката, както искаха рибите с тази макарата и имах голям проблем при воденето на примамките. Днес на реката също се получи нещо подобно, защото мятахме течението, как да ви го обясня по-просто, както идва течението, така и нашата примамка идва с него, разбирате, ние сме от тази страна и водим по този начин, при което трябва едно много бързо водене, с което аз се затруднявах и трябваше да въртя като луд, а в същото време и да туичвам и ставаше доста по-трудно. С насен макарата, това ставаше просто с лекота, той като обира метър, аз като обирам 70-80 см и голямо затруднение, което също се отрази в резултата на рибите.
както дали макарата е бърза или бавна, може да е решаващо за колегите ви да хване много повече риби, както и проводката и ритъма, който на примамката, което всъщност е по-важното в случая, но това всъщност идва и от макарата, дали тя е бърза или бавна. Сега ще изчакаме тук да се стъмни, да видим дали ще хванем някой лефер. Но! Чуе, аз бях задремал в колата и Асен ми се обади, че е хванал някакъв огромен 2 кг лефер. Сад идвам да го видя и взех и въдицата. Айде да видим сега какво се случва, дали наистина го е хванал. Е, това ще е страхотен завършек за вечерта. Аз просто бях дал на къса, след като изядохме гироси. Асенка, тука ли си, бе? А! Ето! Къв? Не оцелват при мамката рибите. И тази за гърба закусих на максимална дистанция, човек, и извадих ебах ти кефа. Скоци, дърпане, 5 минути я вадих. Верно ли? Да. Тя беше буквално за гърба отгоре. Да. Яката ръка. Ама риба, бе. Това е много хубав лефер. Много хубав лефер, бе, брат. Як спортен. Да, то си личи къде си. Къде се е закачил, то не мога оцели при мамката. Може оцели при мамката. Много, много хубав, дебел. Дебел. Виж какъв е дебелак. Браво, бе, манига. Направи вечерта, бе. Не е за това, бе, брат. Едната му кука е в устата. Не. Е, тя е била, може би, след това. Едната е била в устата и после е откачил. Това било екшен, аз съм го изпуснал. Затова винаги мятайте до последно и не се отказвайте. Но аз бях дал на късо след 72 часовия челендж. А вече сме към края му. Ударете един лайк за този челендж и пишете долу в коментарите, искате ли още подобни видеа и подобни трипове. И на сутринта хванахме още един със идването. Хубав ли е? А? Ама се е закачил странично. Откачи се. Сутрин вместо кафе, защото се успахме, хора. И сега продължавам. Да хванем последния заход. Е, предите е малко. И ти ли фана? Двама, дабъл! Дабъл, а даже го имам и на камерата, брат. Дабо, стой! Тие трябва да им пуснем малко аванщи. Ау, откачи ми се, моя! Моя се откачи. Куче! Айде и твоя се откачи. Поне беше зрелищно. Откачат се малките пинюги. Да, трябва сте, понеже този голям воблер ги удря напречно и ги влачиш на буксир. Не знам, аванс ли, ако им дадеме малко, да не се разкъсват. Откачи ли си? Не, тук обаче прилагам нова схема на изваждане. Бавиш го? Не го вада на водиците, да го тегла, го върху. С макарат? Да. Откачи си, почти ти сработи схемата. Да. Его нашия човек, ти викаш, че работи в понеделник. Разпъва. Ясас! Толкова му удари някой. Лефер 7 кила, как троли на ръка. Направо, че остане без пръсти. 7 на 0 за леферите. Още един откачен. Току-що, тоя май беше по-хубав. Ама сега ще видим. След тебе ли? Повърхностни примамки и то на гарове по 20 см. А пък не ще на нищо друго. Аз пробвах блесни, пробвах воблери. Само силикон не съм им подал на тия лефери. На нищо. И удря само на топ уотъра. Другите примамки се едно ги няма. Добър ли е? Пак се откачи. Фой да правиш, все се откачат. Опа, винаги ме спасява. Опа, сафридаки. Сафридаки на дуелчето. Спасихме капото. 9 на 1 за леферите. Нема обръщане. На моя дуел Липлес, къде си лових лавраците на Тасос. Той ми е извадил и сафриди, и лавраци, и всеки. Кът не ми калвера нищо, той ми е късметлийски и си ги хващам на него. Пичен чернокопец, морски. Блюфис.
Е, това, което виждате, по-тъмните петна са джуруми и как леферите бият малките рибки. Но са много дребни. Така приключи този излет. Наловихме 6 или 7 вида риба. 6 вида риба. Преизпълнихме таргета с... Бяхме... Предизвикателството беше да планем 5 вида хищници за 72 часа. 6 часа сън за тези 72 часа. Не можахме да ги направим пълни 72 часа. И сега ни предстои дълго прибиране. Този излет приключи. Ако такъв тип клипове ви кефи и да си отправяме предизвикателства и да ходим да ловим на морета, реки, язовири, ударете им лайк и пишете долу в коментарите къде искате да отидем и какви да са следващите риби, които искате да ловим. Примамките и въдиците, с които ловихме, може да видите на twitchfishing.com, както и долу в линк в описанието на най-успешните примамки за според видовете риба. И до скоро, пичо! Ай! И най-накрая, след 3 дена, по светло виждаме гледката и виждаме всъщност къде сме отседнали, защото винаги ние излизаме по тъмно и се прибираме по тъмно, така че за първи път виждаме точно преди да си тръгнем къде сме били и къде сме отседнали. Ето, нормалните хора биха си пили кафенцето тук, а ние даже не го виждаме сега за първи път. Невероятна красота. Още клипове с морски риболов може да видите тук. Парадисо, парадисо.